Синхронизация! Здравейте, аз съм Шарох Хекс, с мен е Готика 47 и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Както виждате, 38 левел съм на Brawl Pass-а и съм минал 9000 купи. Така че днес ще успеем да си купим и платеният Brawl Pass, тъй като ще успея да взема ето тези 10 джема. И имаме да отваряме наистина доста кутийки. А разбира се, ако искате още на тази поредица с Готика и да имате късмет при отварянето с кутийките, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес от 16:00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието, така че идвайте и да се забавляваме. А сега, Готио, готов ли си? Готов съм. Започваме ли? Да избера герой за Gem Grab. Тъй като имам с Spike да направя 10 победи или нещо подобно беше, ще играя с него. Пък и той е по-малко купички, така че да го вдигнем. Има Дарио. Не, имат супер дебели герои. Да, обаче са им по-така късо... нерейндж герои. Чакай аз, какво щях да кажа? Късобойни. Лагна ми за секунда. Чакай, има проблем. Някъде... Бъчва Дарио го няма. Или Афака, или... Не, Афака някъде. Ей го къде! Ето го! Буре дебело! Имам ут... ултимейтът си... не! Въй, то скак на удари. Готио! Нищо! Чакай. По него дръпнах насам! Настигни го! Давай! Убийте го! Браво! Аз съм бърз! Оле! Дарио идва, аз се тръгвам! Няма, ще го пръсна! Изяж го! И уби ме! Няма, ще го пръсна! И се тръгна! Не, на 6! Ти на 3 сме! Остана на 6! Не! Пази си джемовете! Слагам барикада! Бум! Айде! Браво! Дарил обаче? Не го знам къде. Взимам тия двете. Ето го! Бегай! Пръснах! Той идва! Нека идва! Утнах го! Сега ще умре от Дарио! Готио! Аз бегам навътре! Тия са пак с повече от нас! Убих го! Спасихте! Човек, Дарио, не! Тая игра каква е напрегната! Аз съм твой спасител и то го пръснах! Браво! Това беше хубаво! Оне! Не! Стой! Удари! Браво! Бягай! Не! Бягай! Дарио е тука! Стой! Дарила е горе! Трябва да се хилна! Трябва да убим Дарила! Той ли е с многото? О, не! Да, той е! Малко сме всички! Той ще избира! Аз почти го убих, ама! Не! Ето, тук е! Давай! Той също дойде при тебе, убийте го! Убиваме! Взимай ги! Айде! Крис! Буре, дебело, мръсно! Умри! Айде, джиджи! Бягай! Одис! Йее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 ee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 e
разберат, че съм тук. Да, не търсят те надолу. Айде! Човек, това беше бах някаката игра. Това са все герои, които не им помня имената дори. Срещу нас! Малкият кърлеж. О, много... Оле, не! Човек, защо би... Човек, това са авенджерите! Да! А това тука сега като се напомпа... Дядката ще ме пръсне! Супер много боли това дядка. Ой, къде ме изнесе? Не! Видя ли как ме прониза? Жилото! С 4 са. Не знам къде да застана. 5. Добре, ма! Ето го! Железният човек, брат! Човек, аз не знам къде да застана. Те от всякъде човек хвърлят. Гледай го то, ралито тука. Та пчеличката Майя, брат, че удрежа крилцата. Умри, бе! Оу! Аз се сгазих. Бягам, бягам, бягам. Абе, то колко пъти ще му порасне патката, бе? То той вече е своя цебара. Помощ! Ужили ме! Няма помощ. Оля, изпариха нашата бабичка, съжалявам. Ми аз идвам към тебе, човек, защото няма какво да направя. На тях им трябва... А, не им трябва чак толкова.
Е, сега това се прецака, не, не се прецака. Уби го! Уби го, готио! Сто кръв! Браво, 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 браво! Абе, имаме 9, откъде бе? Ти имаш 7! А, затова съм насран! Той ме убива в гръб! Не, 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 няма, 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 ще те спася! Ай, така, браво, браво, браво! Назад! Не бе, бабушка! Ей, теденце! Добре, хил! Браво, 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 браво! 900, моли! Виж ги идват със скока, човек! Дърпайте ме, айде! Ядоса се! Я се ядосах! О, пчеличката Майя! То нашия е със светкавици. Дали ще ги жига? Ох, почти нищо не оцелих. Покото те изнесе. А е той! Покото го убил! Не! Покото го зарежда да го срех на 8! Това е защото ми каза Покото ще убие. Как ще му убие Покото е съпорт герой? Аз не знам защо винаги се притесняваш от Поко. А така, елате тука сега да ви забавя аз. Вашата семка. А така не беше Покото, жив и здрав да е. Прас! Ма някой от нас трябва да мина отстрани, бе. Абе, брат! То ще му взема бумеранга и ще му го щупи от главата, казвам ти. Гри го, бе. А така! Та, включи ти ута да бягаш, мишка! Ще бягаш? Па! Не за дълго! Аз браво, браво, горе, браво, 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 браво! Поко назад. То го пръснах. Дръж го назад, дръж го. На мене, на мене, на мене! А ние сме на... Какво? Бегайте, бегайте, бегайте. Назад, назад! Токото е тук, умря, добре. Браво! Аз не разбрах кога ги събрахме. Това става като не умирате. През 5 секунди, така... всичко е точно. Остави ми го! Ей, не мод, го оцелих! Да занесе джемовете. Браво! Мале, ядосах се, чак! Ес, бе! Какво е? Имаш ли да отваряш кутии? Това е въпроса. Разбира се! Така! Първо да видим от тук какво имаме да вземем. Ще използвам аз. Мегабокс! Готов ли си? Чакай, слагам си дезинфектант, въпреки че няма да отварям аз. Аз давай, давай! Натъркай! А вие хора може да потъркате лекичко лайк бутона за късмет и да го щупите. Айде! Точки, точки, точки и нищо друго освен точки. Така, това беше от първия мегабокс. Сега имаме малък, нищо, средно голям, то пише голям, да има нищо, мегабокс, от него ще имаме точки, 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 точки и нищо друго. Абе, какво става, бе? Така. Усещам късмета, бе, човек, не може така да продължа нещата. 100 стотинки, малка кутийка, 50 точки, за кой? Айде за колд. За най-слабия. Така, кутийка, нищо от тази кутийка, 10 джема, с които ще успея да си купя Brawl Pass-а. Кутийка, ооо, Star Power за Shelly! Кой? Super Shells, Slow Down Enemies за 3 секунди. Добре, това ми е първия Star Power, който ми се пада. И то, защото просто няма на кой друг герой да ми се падне, само Shelly ми е максната. Така, активираме си Not Enough Gems. Какво? Той е било 169, аз си мислих, че 162. Ай, ми ще трябва да ги събера до 44-ти ранг. Заболяваме сърцето. Ще гриндим здраво. Да, ще трябва да още малко да посъберем. За жалост. Еми, остават ми още 11 убийства с Спайк. И ще съберем 500, така че ще вдигнем. С това тук също ще посъберем и за следващия път със сигурност ще имаме. Готил, давай да продължаваме. Топа на Морнинг Туелерес, майде ме. Един от другият бор, как се казва? Видях! Гледаш сега как ще умра. О, оцелих. Олеле! Аз се тръгвам, знаеш какво? Аз само и това ще кажа. Леон Баба! Убил го! Тия всички са някакви супер странни. Готио, трябва ми помощ за тука. Пъпеше едва! А то твой ли пъпеш беше?
Убив... Той го снайпа, той го снайпа, той го снайпа! Аз го убивам от фул хилт! Давай, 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 пържи, пържи, браво, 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 браво! Пъпешът на смъртта идва, дами и господа! Така. Ето го, той се звърти! Гони, гони, гони! Той гони! Той убива! Той гони отново! БАМ! Дами и господа, той го унищожава! Така, той го пръснах! Имам 6 вече! Пъпеш! Хвърляй го, хвърляй го, хвърляй го! Как се показа, как го плаш? Па! Чакай! Пъпешът на смъртта напада, дами тука господа, той идва, обаче. Ето го къде е, дъбълкил човек, убий ги, двамата не мога да повървам. Съжалявам, че мале, уръдието ще ме плясне и ще ме убие. Готио, трябва ни само още едно. Ама аз съм тъп, съжалявам. То ще го изненадам, ще го изненадам. Пръснах го. Браво бе, машина. Аз ще го взема, ще го взема. Аз така, бум, браво. Назад. Оп. Оп! Пази се, пази се, другия! Гледаща! Ху! Аха! Аааа! Точно го! Не ти се получи нещо работата. Браво! Ей, една по-спокойна победа да направим. Това е защото игра с най-опен ТГЛ, Нани. Така, мачо! Пеши. Оле, битката айде, на колиги. Грубарите. О! Кроу! Тъпа гарга! Събери! О! Тук има грубар, внимавай! Ами ти е, оцелих го! Приемнах го! Всъщност, ако грубаря дойде, не може да го убим бързо, аз какъв демидж му правя. Сега ще го пръснем. Бягай! Ааа, тия няма шанс, тия просто няма шанс. Гледаш ли? Те не могат да ни стигнат. А, пътува! БАМ! Пази се, бе! Помаш, бе! Убивам, а как да пазя, аз се управлявам рубачето? Ето, нали гръмна? Е, да, ама има време като делей тако. Ааа, не знаех. Човек, тия... Е, не ми ги взимайте, трябва ми убийства. А, добре, извинявам се. Не, аз на другия говоря. Ето. Не, ги коли, бей! Давай, бау! Бау! О, извинявай! Риб. Извинявай. Нещо ме уби. Добре, сега можеш да ходиш да убиваш на спокойствие. Идвам. Защото няма какво да губиш. Няма какво да губиш като джемове. Той го пръснах, две убийства. Оп, три убийства! Трипъл кил! Бум! А, човек! Оле, так му излъж от спалната. Бах ти счупения герой, честно. Удри! Ей, на 14 го оставих! Така. Вдигнахме и ранг. И получихме 200 от тези. И ми остават само още две убийства. Правиме ги. Така, я да видиме какво ще се падне срещу нас. Оле-ле, готио, брат ти е тука. Добре, вие само трябва да ги оплашите от центъра, разберете ли? Малко трудно ще ги оплашим. Те наши оплашат като гледам. А, намито! Не, а, моля! Помисли, че дядото умря. То взех, че аз се гътнах. Това не го оцелих съвсем. Пляс! Бам, е, тука го хвърлям! Бам! О, перфектно, човек! Оле, всички са мъртви, това беше да, сил. Да, идеално. Назад, ца. И той го убиха. Брал на нашия луд. О, какво буре! Той, какво си мисли, че прави? Ле-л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 е! Не, пъпеша идва! Убих пъпеша, докато се пусна пъпеша. Мене, точно ме убих. Убих го. Назад, трябва да се регенем. Имаме 9, готио. Аз и ти назад. Пъпеша. Пъпеша напада, дами и господа. Пъпешът е тук. Ето го, той идва и бута. Бум. Това го убиваме, готово, вземе го и печелим. Браво. Назад сега. Само трябва да ги... Това го убих. Назад. С боцката. Ей, назад сега. Добре, мъртъв. Това боли много. Слагаме слоу. Е, това само ще кажа. Малко тактика така.
Дай на майка. Ей! Готио, какво направи? Готио, какво направи? Случиха се едни неща. Аз бях тъп и седях зад Дена майка. Трябва да убиваш? Точно така. Ама сега трябва вие да вземете джемовете! Добре, дай, жертвах дай, се! Де бе, дай на майка! Бегай бе! Жертвах се за победата! Попешът на смъртта! Бум! Попешът на смъртта! Не се случва и тука вече! Айде! Всичко е в мен! Парите са в мен! Те ако дойда до тебе, ще ги убиш бе! Бум! Така, 3, 2, 1, айде! Мале, това беше бах ти лудата победа. И така, минахме си тази мисия, събрахме 500. От тези тук ни остават 20, но това няма значение, ще си ги съберем. Дигнахме 40. Лево, имам още една последна кутийка. Биг бокс, едва ли ще ми се пада нещо, ама да. Ах! Добрата новина е, че за следващият път имаме голяма мегабокс, голяма, голяма, голяма мегабокс, голяма, голяма, голяма мегабокс и се събраха доста, плюс че до тогава ще съберем колко още един мегабокс имаме и да, още доста глупости. Ще гледам поне до 50-ти ранг да стигна, или там до 50-то ниво да стигна. И така, и после вече следващият път сигурно ще сме го избутали до 70-то директно и сме готови. Ами до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате както за моя, така и за канала на Готика. Линк към него може да откриете долу в описанието или да цъкнете на името му в заглавието. Благодаря, че бяхте с нас и бабай!